Това е втора част на слайд 5. Тук нека разгледаме на този слайд, на който е илюстрирано как могат доходите ви да нарастват според броя привлечени от вас хора. Представете си сега, че този месец вие сте направили само една директна продажба и сте спечелили от това 120 лева. Но 8 човека, препоръчани от вас, също са направили по една продажба на средна стойност 800 лева, от които вие печелите по 50%, т.е. още 320 лева. А ако всеки от тези 8 са препоръчали, но още по петима от тях и са реализирали също по една продажба на средна стойност 800 лева, вие ще спечелите от тези техни продажби още 960 лева. Тоест до сега вече вашите приходи са 1400 лева, като за по-голямата част от тях вие не сте положили никакви усилия. Сигурна съм, че това се харесва на всички. Ще имате време и за други дейности, за друг бизнес, за семействата си, за любимите хора. Затова е много важно. Препоръчвайте на повече хора, обяснявайте им за тези възможности, създайте си няколко сериозни свои сътрудника, с които да развивате този бизнес.